После след мача видях, че доста ми трепериш ръката, което не го забелязах по време на мача, но сигурно тогава вече, когато всичките емоции минаха, сега малко се олегнаха емоциите от мача, имам предвид, и като разбра, че вече всичко свърши и ти успя, именно ти беше тази състезателка, която спечели, просто радост. Антоанета Бонева Костадинова донесе огромна радост на България във втория ден от Олимпийските игри, но началото на игрите в Токио бяха за Поли Трифонова. Тя направи изключителни неща в тениса на маса при своето дебютно участие и първо за България от 1992 година. Българката, която от години живее в чужбина, победи в две срещи, като втората беше истински трилър, кубайки с 1-3 гейма. Поли успя да обърне до 4-3. За всички емоции около Олимпиадата, около страхотния победен ден и за предстоящата съперничка, Поли Трифонова поговори с спортната джунгла. Благодаря ти първо, че се включваш след, може би, най-невероятния ден в твоя живот. Да. Как се чувстваш, когато се събуди? Какво беше първото нещо, което си помисли? Колко е хубаво е така да се събуждаш след такива дни. Изглеждаше много изтощена след втория матч с състезателката от Люксембург. Успя ли лесно да заспиш или емоциите те държаха по-докъсничко? Да, емоциите ме държаха дълго. Аз и не се опитвах да се легна или да заспа, докато вече наистина не бях усетила самата измора много силно. Ни бърза, ходихме да вечеряме, така малко се разходихме по Олимпийското село, защото и аз и треньорът ми Асен знаехме, че няма да можем сега бързо да заспим и няма нужда да се опитваме да го правим това, защото днес имам почивен ден в Токио. За щастие има малко време за рехабилитация и така малко в главата ми всичко това да се подреди и утре с нови сили, отново в бой. Да започнем от първия ти матч срещу представителката на Камерун. Не започна много добре матча, загуби първия гейм. Може би ти е било малко неловко така за начало на Олимпийския турнир. Това ли беше причината и след това за игра така както можеш реално? Да, мисля, че причината беше, че като цяло тук е всичко много по-различно, отколкото на други състезания, самата система, как трябва да излезеш към масата и къде трябва да стоиш и как трябва да се държиш е малко по-така специална и ми трябваше време да свикна към това. Освен това, аз лично за себе си смятах, че тази представителка на Камерун трябва да я бия и това може би ми изигра малко така лоша шега, защото отидох с напрежение. Абсолютно не ми се искаше да завърша представянето на Олимпийските игри още в първия матч. Може би това да ми попречи, но просто по едно време си помислих и аз така ли ще играя на Олимпийските игри и реших малко така да започна да играя по-добре. Как ще в един момент си беше малко така и ядосана, освен фокусирана, поне така пролича, нали, преди да ти тръгне играта? Това ли беше преломният момент, в който просто отприщи твоите умения и започна да играеш така както можеш? Да, на мен това често ми се случва, че ако не играя така както ми се иска или на своето ниво, както аз смятам, почвам да се ядосвам, но винаги се ядосвам на себе си от това, че сега не мога да се отпусна или правя грешки, които обикновено не ги правя. И след като се ядосвам на себе си, знам, че в този момент започвам да играя по-добре от яд, просто че и така сега ми заминава матча. Знам, че това ми помага емоционално. Аз съм такъв човек, който има нужда от такива емоции. И така, да, мисля, че винаги като такава ситуация се случи, това ми помага да спечеля, да обърна матча. Колко трудно е да знаеш, че само след около, може би, 12 часа имаш още един матч същия ден. И през тези 12 часа какво е най-важното да направиш, за да може да си супер фокусирана за следващата среща? При тебе как протече този дълъг период? Наистина разписанието е доста странно. Такова още съм нямала никога на никакви състезания, но разписанието е такова за всички. Това ми беше ясно. Не трябва да се концентрира върху този възможно негатив за мен. Просто трябва да го приема така както е. За щастие вече съм голям човек с устойчива психика и мога да го приема така както е. След като се върнах след първия матч, аз обядвах и след това легнах да спя, защото знаех, че матчът е много късно и ми трябва сили.
Другото нещо, което беше също странно за организацията, беше транспорта. Последният автобус заминаваше от Олимпийското село в 6 часа вечерта. Мача ми беше в 10 без 15 и ние с треньорът ми Асен се опитвахме някакси да помолим японците да пуснат още един автобус по-късно, защото като цяло на състезание на такова ниво е странно да идваш в залата 4 часа преди мача, винаги идваш за 2 часа. Обаче те казаха, че това е положението и някакво да се направи. И аз разбрах, че имам две опции. Или сега да се ядосам и своите сили да ги хвърля на това, или да приема така както е и да направя възможно най-доброто от тази ситуация. И реших, че второто май е по-разумно. Отидохме в залата в 6, поседяхме там, гледахме други матчове. И като стана време да отивам да загрявам, се включих на 100% и отидох да играя. Вторият ти матч беше още по-голяма драма и от първия. Губеш с 1-3 гейма и петия гейм беше наистина невероятна. Реално ти беше много близко до отпадане на турнира. Какво се случи там? Помниш ли всъщност цялото нещо или ти е по-скоро като един миг всичко протекло? Аз не помня, наистина не помня. Сигурно даже едно разиграване, обаче преди малко погледнах петия гейм и седмия гейм. Мисля, че това ще им помогне за утрешния мач, да видя как добре се справи в такива критични ситуации. Погледнах само тези два гейма и видях, че просто много добре насочих топката точно в нейното тяло. Видях, че на нея беше много неудобно това, на съперничката ми. В седмия гейм, честно казано, днес така като се замислям, не съм мислила нищо по време на седмия гейм. Даже не знам дали съм мислила много за тактика, просто правих това, което си го правил 20 години и гледах, че имаше много добри разигравания, което също не го помня, че сме правили по 5-7 удара на разигравания. Да, и мисля, че най-вече ми помогна това, че много добре успява да насочи топката. А реално седмият ти гейм, мисля, че беше най-добрият ти в целия матч. Мисля, поне най-комфортно изгледаш, се чувстваш, имаше няколко матчбола, беше много, много добре. Когато свърши този седми гейм, какви бяха първите неща, които ти минаха през главата? Ура, беше първото. Направих го, останах в състезанието, ще играя по-нататък, ще трябва да сменим и билетите самолетните, ще остана още 2 дена в Олимпийското село, защото много ми харесва и ми се искаше да остана колкото се може по-дълго. Все пак това са първите ми олимпийски игри, емоциите са много и е прекрасно просто да си тук сред най-добрите атлети на света. И така, после след мача видях, че доста ми трепереше ръката, което не го забелязах по време на мача, но сигурно тогава вече, когато всичките емоции минаха, сега малко се олегнаха, емоциите от мача имам предвид и като разбра, че вече всичко свърши и ти успя, именно ти беше тази състезателка, която спечели, просто радост такава и там вече чакаха нашите журналисти и отидох при тях. Супер, много готино. Сега утре ти предстои рано сутринта българско време. При вас ще бъде 12 часа на обяд, ще играеш с китайка, която се състезава за Монако. Какво знаеш за нея? Тя е в топ 50 на световната ранглиста. Ами, какво знам за нея? Знам, че тя играе всички състезания. Знам, че тя се подготвяше изключително сериозно за тази олимпиада. Тя тренира в Китай, доколкото аз знам, което е голямо предимство пред всички европейски играчи. Знам, че има гума такава по-специална на Бейхенда, към която ще ми трябва сигурно малко време да свикна към нея. Знам, че играе много агресивен тенис и има много силни сервизи. Но също така знам, че едно от моите, може би, най-добри умения е да мога да се напасна към играта по време на играта. Мисля, че това е едно, от което мога да си кажа браво на мен, че така могат. Не всички успяват да го направят. И ще се опитвам утре колко се може по-бързо да се напасна на играта, защото това все пак е китайка и трябва от самото начало да я покажеш, че ще оказваш съпротива, за да не може тя да се чувства прекалено комфортно. Китайките определено са номер едно, те са вече в целия свят и играят за различни държави. Да. И имало ли си много мачове с китайки и какъв ти е балансът срещу тях горе-долу? В Бундеслигата предполагам също има доста. Ами да, има китайки и съм играла и преди доста години с тях също на международни състезания. Не мога да се сетя какъв ми е баланса. Със сигурност срещу някои от тях съм печелила, срещу някои от тях съм губила. Сега китайки също могат да бъдат различни. Някой е 400 в света, някой е номер 100 в света. Това все пак си е разлика. Някой тренира в Китай, някой тренира в Европа. Това също е разлика. И да,
Не знам, ще се опитам. Все пак аз съм на Олимпийски игри, тук слаб матч няма. Стигнах до втори кръг, какво още мога да желая. Влязох в най-добрите 32 състезателки. Невероятен успех за България, за тениса на маса. Смятам да получавам удоволствие. Супер. Последно нещо. Каза колко ти е интересно в Олимпийското село. Кои са най-интересните моменти, които преживя там? Срещна ли някой любим твой спортист, с който да се поздравиш, да си кажеш някоя приказка? Да, срещнах тенисисти от тениса на корт. Аз гледам много тенис на корт, заради това може да се каже, че ги познавам повечето от тях, поне как изглеждат. И заради това, да, помолих ги да направим снимки. Всички се съгласиха, никой не отказа. Много ми е така чудно, че атмосферата е толкова дружелюбна тук. Наши някои спортисти, които са топ на света, без проблем, така казват ти хай и такива. Много е такова интересно. За първи път ми се случва, заради това може би така реагирам, но да, така много, много е приятна обстановката тук. Супер, пожелавам ти още много участие на Олимпийски игри, да имаш възможност да разказваш на твоите деца и внуци какво е било в различните олимпийски села.